Заплатите в системата на регионалните здравни инспекции не са променени от 2012 година, когато влезе в сила наредбата за възнагражденията на държавните служители. И в момента са много ниски. Около 50% от служителите на РЗИ поради тази причина са на заплати около 510 в момента или близки на тези до 510 лева. А това сме хора с образование, с квалификации, с необходимия трудов стаж и в крайна сметка хора, които в никакъв случай не желаем да бъдем приравнявани с чистачките, например, по улиците, за които не се изисква нито образование, нито стаж, нито ценз. Ниското заплащане води до отлив на специалисти, признай директорът на Смолянското РЗИ. Проблем в кадровото обезпечаване на системата, особено с медицински специалисти. Израз на това е и протеста в някои инспекции, както и подкрепата от наши служители с лентичка на ревера. А иначе здравните инспектори от Смолян, Хасково, Кърджали и Стара Загора се обособиха в работни групи, за да дискутират проблемите си и да обменят опит. Бих споменала като трудност не еднаквото тълкуване на законодателството в различните области, което води и до нееднакъв подход в сходни ситуации. И тогава сме свидетели, че бизнес-операторите негодуват, като сравняват отношението в едната област с отношението на здравните инспектори в другата област. Празноти в законодателството и наредбите, които трябва да прилагат, също връзват ръцете на инспекторите. Затова до Министерството на здравеопазването ще бъдат изпратени конкретни предложения, за да се подобри работата на здравните инспекции.